Така, споделя екрана направо. Мразя я. Кой Реших да ми ролна там 3 скина и ми се пада... Познай кой. Да, знам. Чакай. Да. Traditional Сежуани. Вау. Името ми се падна, яко е. Як скин. Колко? М. 450 мода. Виж сега Фе. как карма. Хе. Аз сега ти кажа, че ми запад сега как карма не лъжа. И сега... Оба. О! Колко пък струва тя? 670. И сега ако ми се падне пак кит Катерина Пиро ще садна. Оба. Не, няма дори. Реровай. Почвай, реровай. Давай. Ще ги реролна тя. Нещо готино. Сега ако ми се падне най-тъпия герой. Сорака incoming. Чакай. О. Аз нямам Шрек се. смисъл. Защо винаги да не се падат най-тъпите неща? Сега ако ми се падне... Сега не се пада Traditional Сежуани. О, майко. Чуко, аз го нямам. Нищо. 670. Ама как ще го правиш? Той иска синьо. Аз ще му дам аз едно синьо. И... това е яко. Ама като Сега цяло... реровай. Нищо. Не, няма. Не, браво. Сега като и... Мисля да дизайнчат на тъст. Кой да... Не, кой да направя с тия си. Как си правиш? Реровай. Не, няма смисъл. Може би ще махна циганката карма. Да, със сигурност. Тия стричи ли да махна? Ми според С- мен... Ти нямаш тези герои, само тази имаш. Шивана имам, Давай. ама не играя. Давай. Нещо готино. О, се запали по пак Ирона. О. Че яко е, бе. Колко струва? С 1350 ми сложи. Как? А. Явиш колко струва? Толкова RPG сега ще видиш. Не, Такова един колко си- общо взето... Да, 1350, ма, честно ще кажа, чакай. Добре, да. Чакай, колко струва? Един момент. Оба. 975. За оферата е, дадох за 5 кути 975, взех Нара за 6300, който той е 975, взех Леона за 975 и взех и не за 975. М. О, сега ще трябва хердин